Здравейте, скъпи приятели! Братско-сестринската любов, това беше темата, която вчера развих на фестивала Здравей и здраве в Казанлък. Беше прекрасен фестивал, а това, което исках да кажа на всички в залата и което успях да направя, накратко може да се обобщи така. Братско-сестринската любов е напълно възможна. Тя е много необходима на семейството и рода. Две условия трябва да изпълним, за да бъдем в хармония, радост, разбирателство, съзвучие със своите брати и сестри. Първото е да знаем точно кои сме в редицата от брати и сестри, къде се намираме, кой е по-голям, кой е по-малък и да изпълняваме правилно своята функция в тази редица. Големите имат известни предимства, но имат и по-големи отговорности. Те трябва да се грижат за по-малките и да бъдат тяхна опора. А по-малките трябва да уважават и почитат големите и да бъдат радостни от общуването с тях. Също така е